И здравейте, аз съм Владко, но Владимир Радославов в YouTube. Също така, здравейте YouTube и Vbox. Това е моята съвестателна игра и този клип го направих специално за един геймър, който много искам да ме пусне в едно състезание. И още взето и това ми е къщата. Тук много материали похарчех за тая къща и честовите ми се изпразниха. Ето тук е ми те. Сега няма го рекламирам тази гема. И така. Ето много ще взето къщата. Тук няма запалка да се запаля портала. Трябва да потеса чекъл. Ето, така изглежда къщата ми. Тук не останаха само 5 железни куба, защото тук използвах доста. И тук, това да ми свети по средата, има редстоун кубове. И такива лампи най-отдолу. Ето ми е градинката, тя е доста смотана, ама крава е влязла. Тук съм забравила да сложа едно. Но опа. Нищо. Сега ще го правя. Хайде да взе. Взе. Хайде, не знам кой е дълъг клип. Хайде. Оф, тая крава проваля всичко. Оф, стоянто. А ти ли? Ето това е къщата. Не е на креатив. Специално да кажа. И така. Просто в начало много добре се развих. Тук го играя това от един месец. И имах някаква смотана къщичка. Развалих я, взех всички честове. По-точно аз имах много повече материал, много повече неща и теми. Обаче опа, че ме... Женете за лак. Ако има лак, сори. Имах много материали, но просто ги изкъбих за тая къща. Имах много честове, обаче... Нали ви казах, живете се от къщата. На. И това е лакшето. Взето всичко. Какво е някакво име не съм взял? Оф, тая пак ли е вътре? Аз тук ти ще изчупя. Да не влиза повече. И така. Ето е моята къща. Сега ще ви покажа отзад, отпред. Ето така. Опа, извинете. Извинете. Пак казвам. И тук е. Това е общо взето моята къща. И довиждане.